Международния ден на музиката започна с увертюра към операта на Набуко от Джузепе Верди. Гост-диригент Йонг Чил Ли. Джузепе Верди, хор на циганите и второ действие на операта Трубадур с участието на хор Гена Димитрова, диригент Анелия Дечева. И моля, изключете мобилните си телефони. Thank you.
схеми на почини. Еделина Кънева и Орлин Горанов.
Thank you.
Yeah.